господа, това е друг епизод. Сега тук ще ви покажа моя замък. Много е добър. Има работи, кули. Има кули. На оцеляване съм ги правил всичко. Имам диаманти, съм ги открил в меню. Ето е другата кула. Тук имам и животни. Портал към края, към Ада. Имам, обърквам тия портали. Тук в честовите кой съм сложил 64 стрели, един инчантнат лък и меч и го вижда пържола да имам. Друго, тук са стаичките, стаичка, тук селяни имам. Съм ги сложил. Тук съм и животновъдство. Има, тук ми са тия кокошките. Тук кравици, тук овцете. Прасенцата. Всичко. Портала към Ада. Тук е портала към Ада. Ходиш когато си искаш, но сега няма да ида. Някой друг епизод ще да в Ада. И в края може някой друг епизод да ида. Така, това е всичко. Тук какво друго да ви покажа. Тук ми пак е Enchanting Table. Ако искате да ви за 300 ниво, ще слагате такива рафтове с книги. Ако искате го украсете и така, само че трябва тук да и с Iron. Аз съм го направил, но и с диамант става. Да има изключително да не е с пръст или камък. Коментирайте в това, където го качим. Но не коментирайте лоши работи. Ако не ви хареса, просто не ги казвайте. Това е всичко от мен. Завършва край.